Здравейте, драги приятели, колеги! Този клип е малко странен, в смисъл правим го по молба на един колега, който също не е клиент, с който бях малко в спор дали има нещо сложно в пресоването на гумата и дали човек може да се изложи там. За какво става дума? Значи, пресоването на въздушна възглавница, какво представлява? Имаме чашка, тази е долна от ML164, пръстен и гумен балон, който се нахлузва тук и с въпросния пръстен се пресова. Пръстена, в случая неръждаем пръстен, е с леко заоблени ръбчета, за да хем хубаво да защипи гумата, хем да не я среже. По време на едно пресоване нещата са малко по-финни по следния начин, или заради следната причина. Ето какво представлява гумата. Гумата всъщност вътре има оплетка, конци, плат или както ще да го наречем. Реално цялата маса на автомобила се поема от оплетката, от плътта, който е вътре в гумата, а самата гумена маса държи въздуха да не излезе. Тоест, носещата част са конците. Дебелината на гумата варира от 2 до 3 мм, в зависимост от производителя, и трябва до толкова да се стисне, пръстена да я стисне, че хем да не се изплъзне, защото все пак ще държи няколко тона върху себе си, хем обаче при пресоването, при стискането, да не я среже. Как може да я среже и какво се получава? Показваме тук. Секунда, че снимам с една ръка. Така, ето, прекалено стисната гума. Така, скъсани са конците, са подали заедно с гумата. Ето тук по дължината на пръстена е тръгнала и насам да се къса. Като това нещо, разбира се, сме го направили умишлено, защото Uniflex пресата, с която имаме, има доста защитни механизми, които да предотвратяват човешка грешка. Човешка грешка какво може да се състои? Грешно зададен диаметър на стискане, т.е. да стиснем този пръстен 1 мм или части от милиметъра повече отколкото трябва и да скъсаме конците, или пък да избран друг пръстен, чашката да не е такава каквато трябва, или просто да нещо добъркано по частите. Така, това ни е пресата, Uniflex преса, която е единствената в света с, да речем, защита против преса, която мери силата на стискане. Значи, какво се състои процеса на стискане? Ето ги челюстите, натискаме и те се събират пръстена, до 300 тона могат да натискат и да го събират. Така, отваряме. Паралелно с това нещо се дава какъв диаметър да бъде. Тоест, тук имаме пресата сама мери какъв да бъде диаметъра, ние предварително сме задали определен диаметър на стискане. В случая колегата ще пресова нещата, ще пресова пръстена както трябва. Да речем, че са зададени правилно диаметъра на стискане, силата на стискане и така нататък. Така. Значи, ето, сега е стисната както трябва гумата. Тоест, получили сме една хубава връзка за щипвана гума както трябва. Сега не е перфектно, но това го правим с цел на да покажем как стоят нещата. Да, 10 бара още не може. Смени са челюстите. Айде. Сега обаче какво сме направили? Умишлено сме сложили грешни челюсти, с които ще стиснем повече гумата отколкото трябва и възглавницата,
и умишлено сме задали доста повече, по-малък диаметър на стискане, т.е. объркали сме, направили сме две човешки грешки, с които ще видим какво ще се случи. Да. Машината има датчик или мери постоянно силата на стискане. Т.е. ако сме задали грешен размер, но машината отчете, че прекалено силно стискаме възглавницата, автоматично ще изключи и ще каже на оператора на машината, че нещо не е вред, че е препил или нещо подобно. Ето, опитва се да я стисне. Дай още. Дай. Хоп, ето. И показва, само че не го фокусира. Айде. PFM Pressure to High или Pressure Force Monitoring to High. Много отвори, грешен. Така. Какво ще стане обаче, ако я нямаме тази функция, както повечето други преси по света? Тоест, изключваме да не следи до каква сила ще стисне и продължаваме да стискаме гумата без да знаем, че нещо сме объркали и без машината да следи за съответния параметър. Първо ще се чуе как се късат конците, почва да пука. Оп, преди конците малко се унесохме, давай още малко и то вече замина. Първо бяха конците, а след това замина алуминия. Тоест, едно пресоване на въздушна възглавница крие в себе си много рискове. От скъсване на възглавницата до подаване на чашката, изпукване на чашката. Чрез функциите за измерване на сила на пресоване, ние винаги можем да сме сигурни, че стискаме до един и същи диаметър, с една и съща сила и повторяемостта на всяко едно пресоване е абсолютно идентична. Ако един от параметрите е извън строя, т.е. не е стигнат нужния диаметър на стискане, при същата сила на стискане, значи нещо не е вред. С това нещо гарантираме доста по-голяма сигурност в контрола на качеството на нашите продукти и услуги. Бъдете здрави, всичко добро!